Здравейте, аз съм Стрелърс и днес ще играя Гара Ю и ще си пробвам да изям всичките. И старт. Охо. Добре, почваме. Муцунг. Охо. О, да бягам. О, ела тук, ела. Ела. Ела тук, бе. Никой не може да вземе такива. Да, той стана колкото мене, докато го догоня. Ще обирам само такива малки. Мисля, че са просто срещу мен. Елай си измия. Латка. Латка е. На косъм бях. О, то с как са метна. О, не. Добре, да видим. Айн как ще мине тия. О, не. Не! За малко. Така, този още ме гони. Стига ли? Италянец ли си, германец? Стига си ме гонял. Охо, колко бързо станах голям. Доста съм забрял. Стой, така. От острия бягам. Още не съм почнал да станах гигант. И да, този народ ще се фърти. Ихе! Тук колко много идва. Те се набутаха гадно. Ау и тос. Аре бе! Yes! Ау не! Тос пак идва. Не. Само той не. Сега май съм втория най-голям. Не знам. Няма никой по-голям от мене. Освен този. Но сега ги изяждам. О, ле, да бягам тук. Един ми трябва да изяме, ще успея. О, ле, не. Добре, за малко. Толкова изяждам. О, да. Кука, латка. Идвам, изяждаме двамата. Добре, някой ще бъде изяден от мен. И те са много големи за мене. Няма ли някой по-голям? О! Аре бе, никой няма да се предаде, бе. Бре, ще гоня и тос. Ао, не. Мале, май съм в капан. Ма те с двамата са, да. Ето, с ми трябва много и малък. Добре, ще се набута някой. Муха? Не. Бягай. Добре, станах тръсте някой.
О, леле. Бягай, бягай. И то няма на къде, бе. О, мале. Не, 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 не. Не, не ме изяждай. Не. Не. Моля се, не ме изяждай. Моля се. Моля се, не ме изяждай. Моля се, не ме. Не дей, не дей, не дей, не дей, не, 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 не. Много дойдоха. Мале. Стига, де. Почти бях успял. Фу, сега пак, но... О, добре, това беше за този клип. Надявам се да ви е харесало. Аз бях Стрелърс и чао!